podchodíme do karmeskyčky. Na bez bok. Jako dávať ima mnohu sňak. Skáž to im, kvo što je vreve to. Jedna sekunda. Vreme to, što bude čudesno, kakto viždete. Минус 19, същане за минус 24, но поне в 4 часа, тогава вече ще бъде голямата жега. Минус 12, същане за минус 12. Пристигнахме, има към 10 см нов сняг. Трябваше да е доста повече. Но се надявам горе да има повече и две на много красиво куче за нас. Ох! Ей! Първо качване и ме качих с ето тези лялове. Добре нищо какво да се прави. Сега бутах, за да стигна тук. Сега ще си се спусна. И така, дано да уча долу пътеката, за да излезна на пистата. Това спускане беше много добро. Проблемът е, че само чака една доста тясна горичка и ми лепът за малко изкъсам якито и сега ще видим. Движиме се в някаква колона, която едва ли се вижда на GoPro-то, но няма значение. Сега се прибираме, ще хапнем малко набързо и към София. Прибрахме се, вече сме в стаята и сме доста изморени. Ще се изкъпаме, ще се преоблечем и ще ходим към София. Прибрахме се и стига толкова за днес. И това е. Чао!